Преди да решите да инвестирате в изграждането на фотоволтаична централа, ето някои базови данни относно размера на инвестиционните разходи, произведената електроенергия и очакваните приходи. Големината на една фотоволтаична система се измерва в киловатт-пик. Средно произведената енергия на 1 киловатт-пик е 1100 киловатт-часа годишно. 1 киловатт-пик се изгражда на площ около 10 квадратни метра. Нормативно определеният срок за изкупуване на цялото произведено количество електроенергия е 25 години. Приблизително периодът, за който гарантирано и напълно се изплаща една инсталация, е 10 години. В случай, че проектът е финансиран с безвъзмезден грант от 70%, инсталацията се изплаща за период от 3 до 4 години. Главното предимство на новите технологии за тънкослойните фотоволтаици е по-ниската им цена. Важни техни предимства са, че производителността им при нагряване пада минимално и те работят отлично при разсеяна светлина. При същите условия кристалните фотоволтаични панели са нискоефективни, макар че максималната им производителност за единица огряна от слънцето площ достига до 2 пъти по-високи стойности от тази на некристалните силициеви модули. Затова за кристалните силициеви модули се използват непрекъснато насочващи ги към слънцето системи и допълнително охлаждане, което оскъпява и инсталацията. Именно тази конкурентност между различните видове фотоволтаици е една от главните причини да се търсят оптималните технически и инвестиционни решения за всеки фотоволтаичен проект. И каквито и по вида са фотоволтаичните инсталации, тяхната цел е да произвеждат електричество. Но доколко неговата себестойност ще бъде ниска, зависи от оптимизирането не само на енерготехническите, но и на инвестиционно-икономическите параметри на всеки проект.